Здравейте! Аз съм Цвети от Dutch холандски език за българи и днес ще научим личните местоимения. Започваме с първо лице единствено число Ik. Ik ben Цвети. Аз съм Цвети. Второ лице единствено число Jij of je. Имаме две лични местоимения за второ лице единствено число ти, като има лека разлика в употребата. Jij използваме, когато искаме да подчертаем вършителя на действието. Например, Jij bent grappig. Ти си забавен. Мисля, че току-що му направи комплимент. И другият човек му отговаря Je bent aardig. Ти си приятен. Като je тук е по-неутрално. С jij конкретизираме, говорим за точно теб, точно определен човек. Продължаваме с учтивата форма ü, вие. С тази форма се обръщаме към възрастни хора и към хора, които не познаваме и също така в по-официални ситуации. Например, когато отидете в общината или в банката или в полицията, трябва да говорите на ü в учтива форма. Например, казваме на дамата U spreekt goed Nederlands. Вие говорите добър холандски. Трето лице единствено число. Hij, той. Hij heet Peter. Той се казва Петър. Zij или z, тук отново имаме две форми, като можем да използваме и двете форми за тя. Например, zij is Anna, тя е Ана, или ze is aardig, тя е приятна. Het, то. Het използваме обикновено, когато искаме да заместим дума, която е head word, или в така наречените безподложни изречения, в които липсва подлог, като например Het is vrijdag. Петък е. Почти е петък. Продължаваме с множествено число. Първо лице множествено число, отново две лични местоимения wij, v. Отново можем да използваме и двете. Wij leren Nederlands. Ние учим холандски. We gaan naar school. Ние отиваме на училище. Второ лице множествено число Юли. Тук говорим, обърнете внимание, казваме вие, но вие в множествено число. Например, Юли hebben les. Вие имате урок. Трето лице множествено число, отново две форми zij, z. Може би ви прави впечатление, че се припокриват с формата за трето лице единствено число. Тук обаче zij, z означава те. Например, zij wonen in Rotterdam. Те живеят в Роттердам. Или ze spelen buiten. Те играят навън. Беше ми много приятно с вас и до следващия път. Дуй-дуй!